Предизборната кампания, както обикновено у нас, е свързана с взаимни обвинения между партиите. Обикновено едните обвиняват другите за спрани европари, за обществени поръчки и за лоши мониторингови доклади. На пръв поглед нищо ново като обвинение, но за това пък предизвикват няколко седмични обсъждания на въпросните теми. Днес, например, председателя на Европейската народна партия Жозеф Дол по време на работна среща в Брюксел с председателя на парламентарната група на ГЕРБ и заместник председател на партията Цветан Цветанов обяви смело, че Европа не спира никакви пари за България. Знаете, през последните дни ГЕРБ и БСП влязоха в остър спор и за еврофондовете. От БСП алармираха, че някои фондове могат да бъдат спрени и дадоха примери за нередности при науката и водите. От ГЕРБ реагираха и на нарочни пресконференции опровергаха социалистите. Бих искал да кажа на българския народ, че Европа не спира нищо за България. Продължава работата по програмите, които са започнати, по тях се работи добре и те ще продължат. Не вярвайте на всички лъжи, които се разпространяват по социалните мрежи. Второ, искам от ГЕРБ да се подготви за изборите. Имаме пълно доверие в ГЕРБ. И още един път, не слушайте социалните медии, които са тотално манипулирани отвън. Как изглежда положението според експертите? Петър Бакърджиев, председател на управителния съвет на Института за правни анализи и изследвания при нас. Добре дошли, господин Бакърджиев. Здравейте. Дайте да си изясним нещата. Ще има ли спиране на еврофондовете? И ако няма такова, то Жозеф Дол има ли правомощие да казва дали ще има спиране или няма да спиране? И защо предизборно постоянно се говори за тези прословути еврофондове? В интерес на истината, временното преустановяване на плащанията по европейските програми зависи от начина, по който работят държавните власти в България, националните власти. От това зависи. Начина, по който работят обаче нашите власти, подсказва, че има основания за това да очакваме спиране на финансирането по европейските фондове. И то защото, за съжаление, в годините се наложи една тенденция, според която тези фондове се управляват по чисто политическо влияние, което предизвиква много често изкривяване на правилата и което във всички случаи не е съобразено с основните принципи, които изисква това финансиране. Това първо. Второ, по отношение на това кой говори от името на Европейската комисия, искам да ви обърна внимание. Когато беше поставен за пръв път в общественото внимание преди повече от една седмица въпроса с евентуалното спиране на европейските средства за България, европейски депутат от парламентарната група на ГЕРБ, т.е. от депутат на ГЕРБ в парламентарната група на ЕНП от Европейския парламент си позволи да говори от името на Европейската комисия. След което премиера се позова на това становище. Аз питам как един депутат говори от името на Европейското правителство. Той авторизиран ли е за това? Отговорът, разбира се, не. Току-що видяхме аналог на изказването, което преди малко коментирах, и това е, че председателя на Европейската партия успокоява българския народ за това, че парите няма да бъдат спирани. Аз не съм убеден, че той има възможността леги артист да говори от името на Европейската комисия, така че в общи линии, според мен, тезите за и против имат чисто политически характер. Какво ще се случи? Абсолютно политически. Хубаво. Ние всъщност можем единствено и само да кажем, че едната и другата страна в момента ще го използват преди избора. Не ще кажат, че ги спрат, други ще кажат, не, няма да ги спрат. Така че хубаво хората да се ориентират. За какво са важни обаче тези еврофондове и какво може да се случи, ако бъдат спрени? Това обяснете по-скоро, за да се правим извод колко сериозни са нещата. За съжаление, еврофондовете са основният финансов инструмент, който движи голяма част от българската икономика, и това не е новина отдавна. Съжалявам да отбележа, но България се управлява така, че нашата икономика наистина разчита на европейските средства. В този смисъл тези средства са изключително важни и за нас не е без значение дали ще бъдат спряни или не. Разбира се, че въпросът се политизира и това е много отдавна. Проблема обаче, според мен, стои в това, че много често управляващите очевидно изтърват информация навън, опозицията го, получавайки тази информация, спекулира и така всъщност темата се превръща в чисто политическа. За страхотен интерес наблюдавам как и министъра на енергетиката преди малко разсъждават, като за документите, които опозицията вади в тези спорове, за да докаже тезата си. Като някаква картица, която има там, която да, изважда. Като някаква собственост. Нали, много държа да отбележа, че тези документи не са собственост на Теменужка Петкова.
Извинете, но кореспонденцията с Европейската комисия не е собственост на нейния адресат. Но в крайна сметка пък изглежда странно опозицията да го изважда и да... Сега признайте си, че едното и другото не са на улица приятни. Ните си ги крият за тях, пък ако някой ги изнесе вече какви картици има, пък после идват на власт, почват да сменят хора там в министерството, да не изтича информация. Ужас, един затворен кръг. Абсолютно съм съгласен. Обаче поведението и на двете страни е абсолютно огледално. Един е вади документи и казва това е вярно. Другия вади част от някакъв друг документ и казва това не е вярно и този документ го опровергава. Като юрист трябва да ви кажа, че за да бъде една теза защитена съобразно действащия нормативен ред, трябва да бъде разгледана цялата последователност от документите, които са получавани. Точно, във всички случаи, първи, втори, последен, да, разбира се, във всички случаи Европейската комисия, преди да предприеме преустановяване временно на финансирането, тя изпраща кореспонденция, с която предупреждава за евентуалните последици от изпълнението или неизпълнението на определени действия. Всъщност това е един процес, в хода на който всяка една власт логично подхожда така, че да изпълни условията, които ние са подадени. Ние в момента имаме ли подобно предупреждение? Разбира се, че имаме такова предупреждение. Е факт, че опозицията вади подобни документи с такъв характер. Нали? Безумното надпреварване обаче в участието в различни предавания на за и против конкретни тези означава, че има проблем. Няма как да има дим без огън. Нали? Го разбираме. Няма как да има дим без огън. Защото ако това, което твърдят управляващите е така, всички документи, целият набор от документи, които могат да докажат тяхната теза, са на тяхно разположение. Очевидно е, че опозицията разполага само с части от тях. Нито един от министрите не изрази една последователна теза. Той не разказа процеса от началото до края, за да направи прогнозата, ще бъдат спрени или не. Подсещате ги още две седмици, ще го правя това. Сега подсетете да можем да видим все всички документи един след друг. Така или иначе не е тема, която за първи път обсъждаме. Не е нещо, което за първи път е на нашето внимание. В предизборна ситуация сме около хората да разбират за какво става въпрос. Да видим, ще бъдат или не спрани еврофондовете, зависи от действията, които сегашното правителство предприема и, разбира се, служебното, разбира се, какво ще направи, за да не се случи това, ако имаме подобно предупреждение. Обществените поръчки обаче, които са също пряко свързани с еврофондовете, не мога да не ги обсъдим и тях. Беше отбелязано, че 500 милиона лева по-малко са сключените договори за обществени поръчки за 2016 спрямо 2015 година. Защо? Пак е заради еврофондовете. Да, има връзка с еврофондовете. Така. Защото през 2015 година протичаха последните обществени поръчки, свързани с изтеклия програмен период. Така. И това означаваше концентрация на такива процедури, за да могат да бъдат спазени съответните графици за изпълнение на проектите и възложени обществените поръчки на изпълнителите, които или съответно ги печелят. Както забелязваме, противно пак на твърденията на правителството, усвояването в новия програмен период на европейските фондове не върви особено интензивно. Едноцифрени са процентите, с които ние всъщност можем да се похвалим, че сме изпълнили тези програми. Да си кажем защо, защото постоянно има обжалвания, защото постоянно някой вади в публичното пространство, че някъде може да има злоупотреби и те се спират наново, наново, след което се пускат в някакви времена, като например 29 декември, когато беше обявена обществената поръчка за тол системата на магистралата, доколкото си спомням. Така че дайте да вкараме някакъв ред. Спират ги, защото има съмнение. Нали така? Сега, вие виждате, че част от обществените поръчки, които влизат така или иначе в общественото внимание, като например закупуването на джиповете през горските стопанства, управляващите изключително упорито няколко седмици подред отричаха факта, че тази обществена поръчка може да бъде по някакъв начин критикувана, дали като целесообразност, дали като изобщо смисъл от нейното провеждане и респективно беше поставен въпрос за какво ще бъдат ползвани тези джипове. Всички видяхме, в крайна сметка, година по-късно, всички видяхме за какво са ползвани тези джипове. Всички видяхме това. Сега, нали разбирате, че... Видяхме, че Борисов използва един от тях, после се наложи това. Видяхме, че джиповете ги използва Националната служба за охрана. Да. Като цяло. Но не Националната служба за охрана е закупила тези джипове. И тогава възниква въпроса, кой е в състояние в тази държава да разпореди провеждането и спирането на една обществена поръчка. Аз мисля, че този човек във времето се доказа. Тоест той сам показа лицето си и това е премиера. Крайният адресат на тези джипове, независимо от това какъв е пътя на тяхното придобиване, крайният ползвател на тези джипове се оказа той. Може би и министрите. Така. Не знаем за това. Кому беше нужно обществеността да бъде заблуждавана в България толкова дълго време, че тези джипове всъщност ще карат шейхове и там
най-различни... Някои от тях може и да са карали шейха. Ами доколкото разбрах от репортажите, които гледах, защото аз нямам друга информация, нали разбирате, че публичната власт, в момента в който попиташ за каквото и да било свързано с обществени поръчки, това е изключително драматичен момент от управлението, цялата информация се скрива моментално. И всъщност, единственото нещо, от което аз мога да съдя нали, за ситуацията, са репортажите, които изгледаха. Те показват това, че в крайна сметка реално тези горски стопанства не са ползвали джиповете. Нали, те са ги купили, след това са ги предали на НСО. Знаете какво се случи? Оставете това ми. Борисов си позволи да разпорежда на служба, която не е на него подчинение да ги връщат. Та си преправяха през съобщение Министерски съвет, че не бил разпоредил, ми бил помолил. Спрените обществени поръчки в Министерството на отбраната, например. Дайте към тях да погледнем, защото там се оказа, че те са много голям брой. Това е част от загубата на пари, между другото, за миналата година. 26 милиона за храна на армията, за бронирани машини, 55 милиона за леки коли и джипове, 16 милиона. Винаги съм казвал, че съдбата на една обществена поръчка зависи от хората, които подготвят документацията за нейното провеждане. Ако тази обществена поръчка бъде направена таката да отговаря на всички изисквания на законодателството, шансовете тя да бъде отменена в последствие са почти никакви. Ама не се ли научихме как да ги правим? Ами, очевидно, или все още надяваме, че някой няма да забележи, че нещо... Вижте, не става дума за това на какво сме се научили. Става дума за това, искаме ли да се научим на това. И отговора е не. Ако ние искахме да се научим да правим обществени поръчки, ние просто щяхме да го направим. Очевидно е, че обществените поръчки, и това е една наша прогноза от преди доста години, която беше тотално отречена от властта, очевидно е, че обществените поръчки са основния инструмент за политическата корупция. Това е един от основните инструменти за политическата корупция. Забележете, че в края на всяка година изведнъж се струпва концентриране на разходване на бюджетни средства по няколко причини. Първо, защото края на финансовия период предполага провеждането на тези процедури и ако такива не бъдат проведени или най-малко обявени, средствата трябва да бъдат възстановени обратно в бюджета. Това е причината, преди която в края на всяка година имаме струпване на възлагане на поръчки. Това е едно. Второ, преди избори, както виждате и сега, правителството изключително интензивно... Всяко едно правителство. Да, тук е хубаво аз да го обрежем. Правителството... Всяко едно правителство да. Преди избори, когато разбира, че не му остава вече достатъчно време, почва да обявява бързи. В случая го дам като пример за държавен инструмент, независимо от това, дали Борисов е премиер или който и да било. Преди промяната на закона за обществените поръчки, агенцията по обществени поръчки беше съсипана с управление за такива поръчки. Най-лошото обаче в целия случай е, че за да бъдат преодолени тези проблеми, агенцията по обществени поръчки беше посочена от закона, а това беше между другото и поискане на Европейската комисия, тя беше посочена от закона като онзи орган, който дава методически указания, забележете, за правилно и еднакво прилагане на закона. Забелязвате ли правилното прилагане на закона, защото то отсъства? Забелязвате ли еднаквото прилагане на закона? Тази сутрин си обясних. Тоест получих поредното доказателство, всъщност какво се случва. Агенцията по обществени поръчки е станала нещо като златна рибка. Всеки възложител с конкретен проблем отправя конкретно питане и получава отговор на своя въпрос, без да се замисли управлението на Агенцията по обществени поръчки, че всъщност те създават, създавайки възможност за провеждане на най-различни видове процедури, включително и такива свързани с заобикаляне на закона за обществените поръчки, да всъщност създават една изключително несигурна среда. Ма чакайте да консултантски услуги извършват хората, нали поне трябва да кажат, може ли да се кандидатства, не може ли по този проект и така нататък. Те, ако не го казаха, щехме каме, ето пък никаква работа не върши. Съгласен съм, но не могат да бъдат давани методически указания в контекста на това, че след като министерство ще, конкретен случай ще визирам, обвинение вече заместник министър на външните работи е купувал самолетни билети чрез обществена поръчка, проведена от Министерството на земеделието и храните. И аз ви предлагам тогава, ако това е така, като той се позовава на агенцията по обществени поръчки и на становище, което му дава подобно разрешение. Ако това е така, не мислите ли, че е достатъчно едно министерство да сключи договор за възлагане на самолетни билети и оттам цялата администрация да почне да купува през неговата процедура? Например? Например, защо трябва да бъдат правени в другите министерства такива обществени поръчки? Задайте въпроса на Агенцията по обществени поръчки. Оттам ще получите формален отговор. Но във всички случаи основните принципи на закона, когато се подхожда по този начин, във всички случаи най-жалкото е, че основните принципи на закона за обществените поръчки, а това е ефикасност и ефективност при разходването на бюджетни средства, всъщност се нарушават от органа, който дава методически указания за това. Добре, след тези нарушения, на които обърнахте внимание, да се надяваме, че служебното правителство или следващото редовно правителство ще разгледа как точно работи тази агенция за обществени поръчки, дали наистина оказва подобни
подобен сапорт, който според вас заблуждава изцяло потребителите на тези пари, така да се каже. Искам да ви върна на една друга тема, за една интересна, много интересна обществена поръчка, която беше обявена в края на миналата година. А тя е за близо 1,5 млн. лева и е на Министерството на земеделието. Оказа се, че то ще строи оранжерия за... Не то, то обявява поръчката, която ще строи оранжерия за зеленчуци в Монголия. Обяснението на Министерството на земеделието беше, че по този начин Монголия ще даде парите и ще опрости някакъв дълг, който има към нашата страна. Бихте ли ми обяснили на мене, това е дълг към нас, нали, като държава, към цялото общество? Обществената поръчка очевидно ще бъде изпълнена от частни фирми. По какъв начин Монголия се изплаща дълга към обществото, като обществената поръчка се изпълнява от частни фирми? Може би Министерство на земеделието и храните придоби вида на Министерството, което има най-екзотични обяснения за всички свои действия, които могат да бъдат упорявани. Не, те си правите, те си казват, ето, нали, ние обявяваме, няма да даваме ние парите, Монголия дава парите. Значи, има едно такова правило. Ако определена услуга, ако средствата за определена услуга ще бъдат осигурени от бюджета на съответния възложител, той е длъжен да приложи закона за обществените поръчки. Ако тези средства ще напуснат патримониума на Министерството на земеделието и храните и ще отидат в сметката на изпълнителя, ако за тази услуга се плаща, това означава, че е приложим закона за обществените поръчки. В случай, че за тази услуга не се плаща, аз разбирам от това, което вие споменавате, че Министерството твърди, че те няма да платят реално за, че Монголия ще плати, за тази услуга, а Монголия ще плати за това. Това означава, че приложимия ред не е закона за обществените поръчки. Тоест тази процедура изобщо не би трябвало да бъде... Не би трябвало да бъде обявена по реда на този закон. Щом тази процедура е обявена по този закон, нямайте никакво съмнение, че средствата, предвидени за изграждането на тази оранжерия и каквото и друго да е предвидено в техническата спецификация на поръчката, да, ще бъдат със средства, които са осигурени от бюджета на Министерство на земеделието и храните. Каквото и да говори министър Танева, аз следа много често нейните изяви. Може би в последствие ще бъдат възстановени. Но тъй като беше интересна поръчка, затова исках да ми обясните малко по-подробно как точно имаме се случва ли задължение към държавата да бъде върнато като задължение към частна фирма. Никак. Наивно е обяснението. Да. Може би от зеленчуците ще печелят. Наивно е. Не знам от какво ще печелят. Нямам представа от какво ще печелят. Нали? Това е вече сметка, която се направи в Министерството. Но пак ви казвам, изключително екзотични обяснения получаваме от там. И това не е за първи път. Там е практика установена такава. Доклада на Европейската комисия, поне към този час, в който в момента водим разговора с вас, не е публикуван, но се очаква утре, т.е. в сряда да се случи неговото публикуване. Какво очаквате вие от него? Вероятно няма да ни изненадат критиките. Не смятам, че ще бъде изненадан. Вероятно ще бъде направена ретроспекция на периода, в който е действал този, нали, механизъм. И вероятно заключенията на Европейската комисия ще бъдат, че резултатите, които са реализирани от нашите власти, всъщност не са задоволителни. Нищо през последните 10 години, само да кажем, т.е. за всички управляващи, да, през последните 10 години. Нищо изненадващо няма да видим там. Според мен, тръгна един процес по изменение на самия мониторингов механизъм. Може би ще след този доклад ние ще разберем как ще се измени, за да стане по-ефективен този механизъм, защото се оказва, че технологията на това наблюдение предизвиква следното. Европейската комисия изразява становището си в този доклад. В България публично се размахва, поръчки, да, се размахват резултатите. Едните публично го размахват като изключително негативен и почти унищожителен доклад. Другите казват, че бъдат, че бил по-мек от предния, че са хвалени с този доклад, че са признати политически постижения. И в общи линии това е най-жалкото, че всеки един спор всъщност напуска полето на експертността и навлиза в полето на политиката. Разговора и на спекулацията. Разговора от Европейската народна партия преди малко го доказва. Когато няма разумни аргументи, които да се изложат, започва да се действа по определен въпрос с политически... Което типично за абсолютно всяка една партия. Очевидно. Особено в ситуация преди избори. Да видим как ще бъде изменен механизма за наблюдение. Имаме обещание, че ще има въведен един и същи механизъм за всички държави членки и че може би България и Румъния най-накрая няма да бъдат подложени на тези мерки, които не водят до никакъв резултат. Да видим какво ще се случи. Ще бъде интересно. Да. Благодаря много, Петър Бакърджиев, на гости в студиото. Тези теми избрахме за вас днешния ден. До скоро.